Днес ще ви разкажа за нашата бойна чанта, както обичам да я наричам. И ще ви покажа какво нося. Винаги излизам с нея, когато съм с детето. И винаги има едни и същи неща. Портмоне, разбираемо. Вода в стъклено шише с сламка. Голяма иновация за нас. Мокри кърпи. Сухи кърпи. Тук започва по-интересната част. Две кифлички, 2 пакета солети, едните отворени, другите за резерва. Нося се турбичка за пазаруване, защото не вземам от тези нейлоновите, които са в магазина, много рядко. И вече имам си един комплект дрехи, къси, слипче, тениска, едно лече, да не би да стане много студено, едни чорапки. Тук се намира едно левче за зор за ман, явно ако някъде нямам стотинки да си взема кафе. И най-важното, което винаги нося със себе си, е една кутийка. В смисъл, това не е само по витамин С, а вътре има микс от най-различни капсулки. Нося си коластра, нося зелена енергия, нося антиоксидант, нося бифидус, нося витамин С. И за мен и за детето, ако нещо усетим, да можем да си вземем веднага.